Цветя или козметика за 8 марта? Аз съм на мнението, че може и двете. А сега спрете всичко, ако искате да обновите косметиката си и то на перфектни цени. Веднага ви показвам какво се заслужава на 100% от сайта на kokos.bg. Тази емулсия за лице, която е само 7 евро. Консистенцията е между крем и серум, все едно сте си сложили две в едно. Много добре хидратира, за чувствителни кожи също е прекрасен продукт. Вида на кожата изглежда по-здрав, предотвратява отстареене и може да се ползва по всяко време на годината, защото, както казах, консистенцията е между крем и серум. След това имаме тонер за лице на Харо Харо. 13 евро. Това е един много вайрал продукт в TikTok, много е лек, освежаващ тонер и отново е предназначен за всеки тип кожа. Тук в това видео просто ви показвам продукти, които аз харесвам и наистина са подходящи за всички, от чувствителни до сухи. Съм с суха кожа и си го ползвам. Виждала съм и хора с мазна кожа, които отново да го използват, така че е доста универсален. А който иска да се отърве от бръчки или да предотврати стареенето, ето този крем на By Wish Trend. От 35 евро на 29 е муцка. Между другото се надявам да не споменавам твърде късно, но има и код за отстъпка K-pop, така че ви дава още по-голяма отстъпка. Да ви разкажа сега за този крем. Вътре има ретинал и бакучил в този крем, така че знаете, това са все съставки, които се борят с стареенето. Особено, че ретинала е една идея по-силен. Аз също не съм срещала проблеми с него. Работи ли? Да, работи, но всичко работи, когато е консистентно и постоянно. Мога до утре да ви изреждам продукти. Тук ще спомена още един мой любимец, който е намален в сайта и това е тази слънцезащита на Bip. Тя има страхотна форма, защото ето така се слайдва по лицето. Супер подходяща е за абсолютно всеки един сезон, за всяка кожа. Пак казвам, аз по принцип съм с суха кожа и повечето стикове някакси още повече ми матират кожата. Нямам проблем с този. А този, между другото, е и прозрачен, така че няма да имате бял каст. White cast. На любимата ми корейска марка Bip е, така че само хвалби мога да дам за него. Има адски много намаления, много са страниците, сигурно повече от 20-30. Ще разгледате продуктите там. Просто цъкате менюто и виждате 8 март. Има код за отстъпка, както казах, K-pop и ви пожелавам един прекрасен 8 март. Чао!